Фак! Добре, втория път. Ще успее ли? Къде отидох, бе? Усточта, бе, да, бе, няма хубава, бе. Ти нормални си, бе. Така, ще отида там. What the fuck? What? Какво е? Как ти се стърва? Здравейте, хора, аз съм Minecraft Master и сега ще играем на Minecraft Skywars епизод 3. Помогледате, бе. А оставете ме, човек, не моли тук да си каже интрото на спокойствие, бе. Гледай ги вас и нахалните се. Така, аз така малко по-близко да дойдем. И така, днес ще играем на Minecraft Skywars епизод 3, без никой да ни гледа, защото сме се скрили в храстите и дрискаме. Така, вече се надрискахме, натрясахме с ракия и така. И така, време е да започнем и... Преди да започна клипа, искам да ви кажа, че забелязах това. Погледнете, имаме лък. Ние стреляме! И какво стане като удари стрелата? Ние се телепортираме. И моята цел е да стигна до най-високата кула, която дори не знам къде е. Май е онова. Къде? Пак ли тука, бе? Между другото, хора, ако не знаете, преди да започна клипа, пак ме спала на това място. Шнига. Така. Не, бе! Така, хубаво интро. 3, 2, 1. И здравейте, хора! Аз съм Minecraft Master. Не стреляй! Ах! И така, хора, аз съм Minecraft Master и най-накрая се качих на върха. Ооо, да! Какво хубаво място да си кажеш интрото. И така, да! Време да скочим! Бум! Здравейте! Паднах от 9-то небе. При вас. От Марс. Така, добре, шегата на страна. Време е да... Знаете за какво сме тук? За малко Skywars. Ще направя една игра този път. Тъй, че се надявам да е малко по-дълга, а не да умра първите 3 секунди от самата игра. След малко ще започнем. Тъй, че ще превъртя малко. Така, след малко ще започнем. О, такъв... Какво преди да нямаше, бе? О, поставя. Ехо, те ме викаме. Ей, кучко. Абе, стой мърно, бе. О, ти ме желаеш. Супер. Така, имам въдица. Мръдни се, бе. Дебело дупо. И то честно отваряш, бе. Майка ти. Гледай го всичко граби, майка ти. Знаеш какво? Гледай си твоите полови органи. Какво правиш, бе? Ма ти нормална ли си, бе? Не. Сега ако горе има чест, ти го отвориш. Ще стане прибивание. Какво правиш, бе? Кокошките на село, бе! Ти нормален ли си? Аллаху екбар! Стига, бе! Момичета. Виждам, че ви е малко напрегнато, че това вече се намираме на бойното поле. Не се тревожете, аз ще дойда да ви гуша. Доста сте красиви. Красавици, чух, че сте малко оплашени. Не, дай ми го. Благодаря, че ми даде някакъв си тъп меч. Благодаря. Бе! Гледа, красавицата пазе. Хубаво. Добре. За това съм съгласен. Ей, това съм сложа. Такам. И аз кой правя сега? Нямам кой правя.
взех едно дърво. Ай сега бе, пак ли ти се ткавите? В предния епизод умрях много тъпо заради тия. О, да. Сега си имам по-хубави работи. Така, какво правя сега, бе? Няма какво правя. Нямам и ендърпели. Имам бокове. Ще отида на съседния остров, да си посета съседите, да им кажем здравей, да пинем по една пресна ракия, или винце, или малко водица, ако не пият ракия. И ще се позабавляваме. Пишо! Пишо, къде си, бе? Пишо! Нали ми каза, че тук на ракия ще ми изготвиш, бе? Какво? Мамка му! Оу, да! Мани се. Да. Така... Мисля да хора към средата. Така, играчи 9 сме, 9. Моите момичета на басче са умрели. Защото те като гледа май нещо отидаха да правят. Няма ги. Дошли са и те към средата. Мацета! Към средата ли сте дошли, бе? Как романтично. Дай ми четинците. Ти не си мой! Умри! Моля съм толкова крив, бе! Как? Видяхте го остана на... Не! Върнете си клипа, изгледайте го 2 пъти, ако щете 5 пъти. Видяхте ли? Беше на 2 сърца, ударих я и тя ме удари в същия момент. Да бе. Мамка му! И така хората, съм да бъдеш този епизод. И така хората, да бъдеш този епизод от Minecraft Skyward. Надявам се да ви е харесал. Преплесете лайк бутона с щупеното микрофон. И до скоро!